Здравейте хора, аз съм Каската и в днешното видео ще играем контрабанда полиция. И искам лайк, subscribe и да започваме. Айде. Вече сме такова нещо става. Значи хора, не съм играл доста време и влиза ми нещо става. Постой! Кой се гърми? Ана, майко, постой! Остава е! О, хора, да се посочи е интересно. Нямам патрони! Чай, нямам патрони. А, имаме много. Убит. Още. Майко, готов! Бой! Ура! Това хора, това ще ме. Това са кога правя, бе? То спокойно. Димо оръжието е само... Добре хора, всичко там свършва нещо от край. Добре хора, ще почваме някакви хора да ги проверяваме там ако нещо има. Защото ако нещо има затвор, край. Бити. Добре. Да идвам. И това е тук. И тук ще проверим приятел. Нема, ето дураш. Ма какво се оправдаш, няма да им говориш, че... Аз знам, че не ще намеря, ако няма ти хареса. Добре. Тук е най-зеланка. Сега. Чай пишем, добре. Добре писани са. Добре писани. Три туалетни. Това писане, добре. Сега. Да гледаме ако нещо има, приятел. Да гледам. Така. Добре, тук нещо има. На тези туалетни нещо. Може да има. Нещо. То трябва да има лого на една змия. Че е контрабандит. Нищо някакъв... не съм сигурен, че е някакъв измамник. Нищо верно някакъв. Приятел! Опа! Виждам, че си пуши цигарката, ама на работа. Аре. Бегам. Приятел! Не те пускам, защото си грозен цвени. Шилом се. Айде, approved. Туксая, чабаджиста! Чао. Това шефа мисля, че ми има, С него да. Вач вас иду. Да, това е някакъв контра... Аре, моля те, нали? Всичко уникално. Да, добре. То си има нещо, аз ти казвам. Това голямото има нещо. Атайте! Здравей, Ут. Как си? Атрич, кръвротай! Дай са документите да ги видим. Те работи не ме интересуват, аз и те гледам. Опа, чакай, че грешно. Чакай, кой му грешно? 2 пара 8, 6... няма излъжиш мене. Край. 27 април. Добре, само едно... Няма че не е какво приятел, я излъта. Обърт. Good
Бой ли казват? Ако беше ми хаусбой, майко. Това са голямото, защо нямам желание да търся, ама аз знам, че има нещо. Нещо има. Аз си казвам. Това може да ми прилича на... Приличаш ми на... дядо ми. Неверно ми прилича на дядо ми. Прилича на дядо ми е хора. Няма то нищо и... Няма. Опа, кой това е моето куче? Айде, край, изяди го. Айде, край, затвор. Айде, бе, не мога да се кача. Айде, бе. Написано, бе. Брашно. Това брашно ли е? Акро, нормален За 5 сме пакета отца. брашно си продава хората, бе. Не странник. За 5 пакета брашно. Приятелството. За 5 пакета брашно. Аз 5 пакета ли брашно струвам навън? Това ще повръка си. Нелегален. Сега. То смисъл, че отида директно в кутия. Това. Освен да. Добре. Ще да си изготвя нещо да ям. А, то няма нищо е, човек. А, не, нали едно му съвпада. Това не означава. И то верно нищо не. Нелегално, но пак няма. Абе, няма как, бе, има нещо, бе. Аз си казвам, има нещо, няма го пуска. Така, приятел. Муфаса. Варишу. Of course, ай пътеките. Все пак ще проверя това. Аз пък го тира пуса. Много ме е страх. Ако има нещо и да не съм го забелязал, пустай си. Добре, до тук нищо няма перфект бой. Чекай, те седаки... Идва чфундрата е. Кой е? Комуто ще е? Бля. Нямаш късмет днеска. Айде са пътеките. Барасто, ципка. Така ще го съм пуца. Така. Айде. Айде. Пътеките. Да не съм те да получа. Майко, представи да съм сгрешил. Представи си. То знам, че има нещо. Ай, пора да ме. О, добре. Ой, добре. Пропшаю от документи. О, сега. Що проверя? Ще те проверя, ти казвам. Ще те проверя. Така. Съвпада. Няма съвпада. А, съвпада, е, гудбол, браво, моето вече. Все пак се заотделята знамка си. Сега. Че слизаш. Аз ще пиша. Така. Ох, Ана, майко, лол. Това записано. Добре. Сега трябва да проверя. Внимателно да гледам. И тук е добре. Това как да го чупим?
какво е? Стана печовище. Музиката каква е? Напечено? Момче, нещо има в тебе, знам. Аз не познавам, че си някакъв контровърт. Кой е това? О! Край, айде! Кой това е кучето ми? Ай, са пътехте. Коло, какъв ще станеш Кой като това? пораснеш? Ареста, край. Аре, край. Нещо. Който ще пише. Мадре Илио, Астарой! Добре, бе, ако се притесняваш, нали? Нямаш нищо. Ще проверя всичко са. Да ти кам. Всичко ще проверя. Всичко. Добре. Тук седалките нещо няма. Те седалките. Там нищо. Добре. Сега ще ги проверявам. Тук нищо. Тук хора. Пак нищо. Добре, от. Това добър човек. Да. Ай, пътекти. Ad Maduro. Сега. Виждам, че си... тавана не съм погледал. Хора, нещо ми изписват тук. Горе ще има нещо. Нищо не е момче. Момчето е good boy. Няма нищо нелегално в него. Той е good boy. Good boy ли смяташ? Добре, да проверяваме. Недорада хурка. Илио майот масаят. Нещо става тук. Approved. Хора се го дайна! Нещо много си щастлив, ама... Аз съм вече... Много си щастлив. Ай! Познал съм, знам, аз съм много не знаеш. Nie tam! Ето му обър антиния. Опна ето ваш лад. Той човека беше възпитан много. Ще ви съдя. Attenție. Hello, my friend. Дайте сега документ Ad за Maduro. това. Така, същия грозник, артист, там... Артист ли си? Името верно, това верно. Това не е вярно, това ти казвам. Добре. Добре, верен си, моето куче. Но все пак излиза е така, да знам си. Може да си някакъв терорист. Едната ти е гума пукната. И другата, а то това пукната ли? Като гледам Nie madro ето дураш. Ни два чарачмена. някои хора, нали всичко им перфектно, ама се оказа, че има нещо, което не съм го видял. Багаж нямаш. Аре, дано всичко да е както трябва. Правда? Тук сая, а чабачиста. Пак има нещо. Добре. Ай да видим. Нямам думи. Ето мадре ластнейшая дитель. Видели ли сте нещо? Добре, хора. Това ще е от днешното видео. Ако искате втора част, пишете на коментарите дали ви харесва първата и